Здравейте, аз съм Александър Кръстев, създател на Насчета и сега ви изненадваме с това видео няколко часа преди откриването на изложбата Неперфектна азбука на Тодор Георгиев в Униарт галерия, галерията в Нов български университет. Видяхме тази сутрин, докато коментирах новините от деня в предаването преди обед и нямаше как да не дойдем, за да видим от първо лице, да ви покажем и на вас това наистина екстравагантно приключение. То е приключение, защото е на два етажа, но пък и да видите и вие от първо лице какво казва Тодор за този проект. Привет! Благодаря, че ни отдели малко време, докато се още подготвяте изложбата. Разкажи какво ще видят всички посетители до края на юни. Привет, Карл, благодаря, че сте тук. Ще може да видите азбуката, нашата азбука, изпълнена в различни формати, различни материали, различни техники и подходи. Важното, което стои зад нея, е, че всяка буква е изпълнена в българската форма на кирилицата. Това за мен е много важна кауза, идея, в която стоя, която ни е прехвърлена от школата по шрифтово изкуство, моите учители и така нататък. Съответно аз опитвам да продължа това нещо, да популяризирам тази съвременна кирилица. Самия ти рисуваш ли шрифтово? Да, с това се занимавам от година с колежката ми Жаклина Жекова. Имаме студио, в което се занимаваме единствено с букви, да кажем. Шрифтове, калиграфия, такива неща. Каква форма придобиват буквите в твоята изложба? Ами, доста разнообразно. Има неща, които са покачени на стена, някои са пластични, да кажем, скулптури дори, които стоят в пространството, някои са дори звук, някои само се докосват, не могат да се видят. Разнообразно, всички са различни. Това беше идеята, да е максимално разнообразно. Искам българите да най-малкото да разберат за съществуването на тази българска форма, която както я наричаме. Защото ми се струва срамно да не сме запознати масово с нея, а пък в същото време чуждестранни шрифтови артисти, примерно, да я прилагат вече, да я оценяват, да говорят за нея. А пък тук това го няма. Тук нямаме този разговор за това. В последните години има, за щастие, такова развитие в тази посока. Случват се на разни събития, има изложби. Вчера се откри също една друга изложба, която участвах, която е на Българската шрифтова съвременна школа. Положително съм настроен, мисля, че има развитие в тази посока. Какво не знаем за кирилизираните шрифтове? Ами, не знаем масово, че това, което се ползва, което имаме като подразбиране в компютрите си, във всякакви устройства, които ползваме и дори печатни медии, къде ли не, е тази форма, която има традициите си в Русия, а не тук. Това, което наричаме съвременна кирилица ни е тук, е от школа, която, как да го кажа, дълбоко разглежда и изследва тези форми. Не са случайни, не са недомислени, напротив. Аз смятам, че нашата форма на кирилицата е много по-красива, четима, функционална. И чуждите шрифтови артисти го виждат. На мен много ми харесва, че всъщност си успял да впрегнеш повече от двете сетива, които общо взето използваме, когато става въпрос за езика, очите и ушите. Така че тук са още на слухово ниво. Коя буква е това и да са няколко? Това буквата Ш, която
Признавам, от нея доста време да запиша. Някакси имах страх от нея, понеже не се занимавам с това, не се занимавам с звук. Накрая записах в банята си. И това е, на мен ми звучи като вятър, като вълни, как има едно усещане, което се създава. Надявам се да се прехвърли. Тук има нещо, което хапи. Тук има нещо, което не е страшно. Няма нищо живо, нищо остро, опасно. Въпросът е, не знам, че ще се усмихнеш след. Препоръчвам с две ръце, за да не може да трябва. Благодарим ти много за това, че ни разходи. Наистина не пропускайте изложбата Неперфектната азбука. Това е Тодор Гъркиев, нейният автор. Галерията е явно в Българския университет и посетете я до края на юли.